Здравейте, казвам се Едмон Демирджиян, художник, барабанист. Ето, това са ми палките. Мой модел пише Едмонд. С един приятел дърводелец създадохме точно този модел, който е много удобен и много колеги барабанисти искат да имат тези палки. Това пък е доказателство, че съм художник. Това е четка, това е шпакла. Значи, как да ви кажа, целият ми живот така някакси се движи между тези две неща. Ето така. Може би. Някакси. Или може би така. Нещо такова. Нямаше начин да завърша и художествената академия и консерваторията, защото прекалено щеше да ми стане тесно в раменете. Поради това аз станах професионален художник и любител музикант, по-точно барабанист. И това, че се чувствам малко неподготвен в областта на музиката, ме кара да си хвърлям усилията и повечето от времето в репетиции и усъвършенстване на този чудесен инструмент. Особено пък моите барабани, които са нещо уникално, в смисъл, че освен, че са много добра марка, известна в цял свят, DW, Drum Workshop, американски барабани. Освен това, че са и многобройни, но се гордея с това, че те са публикувани в най-престижното американско списание Modern Drummer Magazine. В това списание Modern Drummer на последната страница 2005 година беше публикуван моя комплект в рубриката Drum Kit of the Month, което означава комплекта барабани на месеца. Това нещо беше много голям комплимент и много така приятна изненада за мене, тъй като това е единственото списание в света специализирано само за барабанисти. И тук има малък материал за мене, за моите барабани и за моите картини. Комплимент също беше за мен това, че фона и бекграунда на самата страница е използван мой колаж. И така, много съм горд с тази публикация на моите барабани, защото от редакцията на това списание са оценили, че действително моят комплект барабани заслужава някакво внимание, защото той е като една много богата палитра с много цветове, много фактура, най-различни нюанси могат да... нещо като палитра на художник, нещо като това, както един художник се чувства свободен да играе най-различни странни съчетания с цветове, с боите.
по същия начин с барабаните и с тези звуци. В момента мисля, че след един така спад в енергията ми като художник някъде есента 2006 година. Сега съм в един апогей. Чувствам се много енергичен, зареден и нарисувах много хубави картини, които съвсем скоро в една добра софийска галерия ще изложа. Това са неща, това ще бъдат картини, които са рисувани напоследък, най-новите ми картини. И аз съм много горд с тях. Предполагам, че зрителите ще ги видят тези картини.